Аз не ми хареса много хубаво как пие. Ако пие сега едно патронче мастика, 200 грама мастика. Да. Знаеш, българска мастика. Да. За гласа, за струните. Ще кажеш, ще е Ево друго. е то, да. Ама като ще свириме някой път двамата, Але само бирата ни е то, само бирата. бирата прави струните ги намаля. Намаля. Времето бавно, той ще излекува болката между нас. Времето бавно, той ще излекува болката между нас. Жераб, жераб, тук е мила камера. Жераб, жераб, тук е мила камера. Don Alonso de Quejana или де Кехада. Уж Ким Кехада е от кехар се, оплаквам се. А преди да умре и когато си връща разума и му изгарят книгите, зазиждат книгите и той умира и казва: ще ме наричате Дон Алонсо Ел Буено, Алонсо Добрия. Какви си чемпиони, Ники? Не е шампион, не. От кой годината е? 20, 13. Много. Ръкавиците. Само хляб. Така е, бе, Ако да не ни края половината, вчера скарате с пратната да направят само, че дестината вика, тя навлича само. Кажи са малко това, не. Не иска, батко. Него познаваш ли? Не. Бей го. Това не ми. Пътъкрати. Не. Пътъкрати су. Грамата су. Гръцко. Пътъкяват. Не, чекай. Бърки. Пътъкрати су. Грамата су. Пътъкяват. Акънък. Саме телове ни мангав. Сате мангав ме телове. Ту синян мобрал тучи камера. Ако смете да моме отцу. Ако кажеш како грешиш, ти му реци, душо моя, циганине, ало най-лъжи. Не, на най-дюмтъм, Ai che gliela andate lecco
Aki gelam dade Kibari Amerika Acha canıma dade Mete padina Ba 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 bam Gelan dade, Tudureste Amen acaya Te vario bizo tute na cana Gelan dade, Tudureste Amen acana e barriova, Bizo tute na cana Andi ya Amerika Lego Сега бавно. Анди Кая Америка Лего Штрак. Карта е. Добре. Ето не е това. Имам и гръцко и сръбско вътре много. Сръбски имаш? Имам много. Как? Цигански? Не, Джейла сръбско, имаш? бакш, сръбско имам, сръбско Сръбско циганско. народна? Да, имам све. Имам све, ама да вземем една тамбука. Да ходим ти с това, аз с тамбуката. Много баба. Мене не му е срама, аз съм 35 години тук. Да. Тук съм 35 години. У София? Све ме знал. Да. И аз може да не крадем, не тако, аз не волим да крадем. Къде може да купи една тарамбука? Тук. И колко пари? 25 лева. 25? Да, 25-30 лева. Сега отиваме и ние ще ги сбиеме. И ние ще изкараме много пари. Добре. С тебе. И данъс може. Добре. Ако хочеш. Čakaj, snimač! Snimaj mene, gledaj, Viš, Браво, Митко. Snimaj! Така е, бос. Snimaj! Ima digao za ovog dikere, kao... Gledaj, така правят барабаните, гледай, чуй! Кой ще кара? Да, ще ти правиш служан? Facebook! Ама какво бързо, напружен. Кера, айде, деш ли такова? Чао, айде!